Здравейте, аз съм Виктория Селенска от 10-ти клас със специалност дигитален бизнес и електронна търговия. За World School Club се подготвихме, като се събирахме отборно с нашия класен ръководител да дебатираме на различни теми. Отделно вкъщи си писах есета и давахме моето семейство да ги проверява. Решавахме също и отборно примерни тестове, дадени от самото състезание, и така горе-долу успяхме да се подготвим на всички компоненти на състезанието. Образователната подготовка в училище, в часовете по английски имаме много различни дискусии, които помагат. Отделно в часовете по бизнес имаме презентация, които да представяме, следователно развиват нашите презентационни умения и говорене пред хора, което много ни помогна на самите дебати, когато трябваше да дебатираме пред съдиите и да си изразяваме мнението и гледната точка. Най-вече да имаме самочувствие, да бъдем уверени и да вярваме в това, което говорим, и да вярваме, че ще се справим, защото вярваме ли го, ние ще се справим. Отделно трябва горе-долу да имаме някакви умения за писане на вид текст, няма значение какъв, на английски. Но като цяло най-важно да се говори пред хора и да може да си ти върви мисълта бързо и ясно. Смятам, че се класирах доста добре. Взех 3 златни медала и 1 сребърен, и отделно взехме отборна купа, което мисля, че е доста добро постижение за последния кръг в Америка, тъй като нивото там беше доста по-сложно от всички други клубове. Нашия отбор бяхме решили, че ще погледнем силните страни на всеки от отбора, и на дебатирането си бяхме разпределили така ролите, защото те са 3 спикъра, ги бяхме разпределили така, че всеки да може да говори силно и уверено и да бъде уверен със себе си. За есетата си помагахме отборно, писахме си опорни точки и после писахме самостоятелно. Така че горе-долу можем да кажем, че стратегията ни е била да действаме заедно и спрямо силните страни на всеки от човек от отбора. Темата, която най-много ме впечатли, беше да се превърнат филми, да се направят в книги. Впечатливо е, защото в днешно време много от хората забравят да четат книги, избират филмите пред книгите, и това да се направи един филм в книга, освен че ще може да вкара повече детайли, но и ще накара хората сами да си визуализират и представят героите и сюжетите, което смятам, че развива много повече критичното мислене от това да се гледа филм, който ти дава просто една реалност. Научих, че е много важно да бъдем уверени, да говорим спокойно и да вярваме, че може да се изразяваме правилно и да не се притесняваме толкова, какво смятат другите, и да можем да бъдем уверени в себе си, както вече казах. И това е. Не мисля, че има точно конкретна интересна забавна случка, но като цяло поне на мен беше много интересно да видя Америка, защото всички имат американската мечта и реално да видим каква е действителността там, какъв е живота на хората и техния начин на мислене. Ще пожелая да си изкарат много добре празниците и да бъдат много щастливи.